И мисля, че по-добра от тази идея да похапнем шоколад на Свети Валентин не можехме да имаме. При това всичкото това е направено ръчно, всичкото това ще ни го представи с малко повече подробности нашият гост, който явно шоколада е абсолютно негов добър приятел. И тук при мен в студиото е Стефан Черешарски, майстор-шоколатиер от Кониса шоколад. Да. Добре дошъл. Здравейте. Много елегантен шоколад виждам аз. Много благодаря. Не знам, предполагам, че е много вкусен, да, но което е много важно, защото витрината, според мен, е тази, която привлича окото и те кара да отидеш и да консумираш и да погледнеш какво има всъщност зад нея. Къде се роди идеята за ръчно изработения шоколад при теб? Това е страст на всяко едно дете, мисля. Не само при дамите, дори и при малките момченца също така. Има едно огромно желание да консумират хубав шоколад. И още от малък имах запознанството с такъв качествен шоколад. Пътували сме в чужбина, опитвал съм различни вкусове. Добре, а самите съставки ги избираш според сезона, според това, което в момента витае в теб като желание, като вкус? И на какво всъщност се опираш, за да избереш правилните ингредиенти да правиш твоя шоколад? Също така и вдъхновение, можем да кажем. Мисля, че ще трябва, да. Да, при всички положения, като начало най-качественото нещо е самият шоколад. Колкото по-качествен е той, толкова по-хубаво стават. А от какво зависи качеството на добрия шоколад? От това да има съдържанието на какао масло. И много малко марки световни имат тази възможност да предложат точно този шоколад. Нека да обърнем внимание на това е началото на шоколада. Всъщност това е истински какаов плод, който има... Това искаш да кажеш, че е плода, от който ние взимаме какаото, пръхта и... А това макет ли е някакъв? Не, това е изсушен плод, може би. Или не, просто това е плода, от който се... който изсъхнал, а вътре има тези семена. Толкова малки или са по-голями? Точно толкова са, между другото... Защото това изглежда сякаш, че има вътре една костилка доста по-едра от това, което дрънка. Не, те са фактически вътре са разположени като хайвар. То се цепи с мачете, оттам се вади самите какаови семена, за да може след ферментацията да се обработи, за да се добие посредством обработката какаовото масло, което основата и казваме, че най-скъпото нещо на шоколада е точно какаовото масло. Не какаовите проценти на съдържание, което един твой колега, който ни гостува преди време, сподели този важен фактор за какаовото масло. Добре, ако ние взимаме прахта от тук, какаовата прах, как се получава какаовото масло? Да. Семената се пресоват след изпичане. Първо трябва да отбележим, че има ферментация, която е много специална като процес. След това на определена температура от 120 градуса се изпичат в специални пещи с горещ въздух, който се върти, за да стане равномерно изпичането. Но не повече от 120, максимум 130 градуса. При което след изпичането вече идва истински аромат на шоколад. Пресовайки тези семена се добива какаовото масло и какаовата маса, която е другата основа. Всъщност какаото е един следващ продукт от обработката на тези семена. На тези семенца. Добре, днес е сам Свети Валентин и за мен е празник, който обичам, почитам, за да избера шоколад, който да поднеса било то вкъщи, защото ще имам гости или на любимия човек. Много често присъства при вас напоследък слагането на лют пипер вътре в шоколад. Да. Подходящ ли е за Свети Валентин? Би могло да разгорещи страстите между влюбените хора. Ето това сега, всички положения. Сърцето вътре с какво е напълнено? Какво друго това ще намерим? Това е тип патисерия, белгийски начин на правене на торти. Фактически само един блат е като носител на всичко останало, което, ако позволите да го разрежа така или иначе, вие трябва да го опитате. Ние искаме да го видим разрязано. Даже се страхувахме да го предложим. Мокриме ножа, защо? Защото по този начин, тъй като няма блатове, тук имаме само крем и би следвало да бъде разрезано по най-добрия начин, за да имаме... Това може би топла вода? Да. Това е топла при всички положения. Много важно. Тоест ние трябва да затоплим ножа, за да можем да не напукаме шоколада, предполагам, когато гореше. Фактически, тъй като това е
крем повечето. И носител е само блата, за да може по-елегантно да се случи всичко и да... Аз мислех, че е хрупка. Последен въпрос. Аз чакам вече да ям. Последен въпрос. Разбира се. Ето. Не мога. Да, за мен е Свети Валентин най-накрая дойде. Благодаря. Асистенцията. Колеги, ура! Благодаря ви много. Само, че преди да се стигне до яденето на това парченце, обикновено се поднася чаша шампанско. И има и бомбони. Въобще общо взето, когато трябва да се поднесе, хубаво ти да си седнал в лявата страна или пък да е от страната на... Прилушава ми. Аз не за друго. То ми прилушава. Искам да разясниш още около... Контро? Да. Контро. Единствения концентрат, който аз пия. Ликьор контро, какаови семена? Печени какаови семена? Да, то изглежда невероятно добре, но мисля, че и като вкусови качества е несравнимо. Ще се радвам да го питате. Аз ще го питам, бъдете спокоен. При мен това е много сигурно, но иначе ще ме изгонят точно в този момент. Тук виждаме, това е метал? Не, това е шоколад. Това е шоколад. Техника с шоколад. Много бих искала да го покажа, защото е наистина прилича на метално сърце. Това е уникално. Почти ти се иска да си го закачиш на врата, нали? Това е с 24 каратово покритие злато. Така. Златен прах, плюс 24 каратов варак, който се консумира. И даже в последно време все повече се споменава за това, за полезните свойства за златото, което... Да, 24 каратовото злато много често се използва и в медицината и в какво ли не. Затова в организма... Никога не можем да го приемем естествено, но ако се върнем, да се върнем векове назад, при фараоните в Египет, в самите дворове се консумира златото, защото явно познанието е било, че много това, добре... което аз съм любопитна, ти ме разбираш. Наистина ли консумираме злато в случая? Абсолютно да. То си е Свети Валентин. Дали ще... То е полезно и мисля, че като го поставите на организма, ще има полезните свойства. Какво сега? Какво искаш? Харчат ли се много по Свети Валентин тези сърца? Кое е най... Не бе, на мен наистина ме е любопитно, виж сега как не се смея. Кое е нещото, което хората идват и купуват за Свети Валентин от шоколад? Направено от шоколад. Поред мен е всичко. Ето, това е едно много хубаво предложение за двама влюбени. Не, ти си прав, защото има една голяма традиция в Европа на Свети Валентин е нормално. Да? Още самите деца, учениците в тая най-хубавата възраст, знаеш, тинейджерската, те сутрин стават, обират в двора мимозата дървото, няколко клончета и след това взимат по едно пакетче, едни специални бомони, които не мога да ги произнеса в момента, защото ще бъде реклама, но те са винаги емблематични. Само тези се подаряват за Свети Валентин. За това ето, например, ти с тази прекрасна твоя познателност в тая сфера, уникални, много красиви, качеството е несравнимо. И е крайно време да се създаде един продукт, който да знам, че аз днес е Свети Валентин, въпреки че той не обича този празник. Да, аз бих купил ето това сърце. Почуквам му на вратата и знам, че съм с най-добрия шоколад на света в ръка и той ще му подсладя сам Валентиновия ден. Така мисля, да. Би било чудесно. Биха ли купили хората такова сърце? Как не? Както виждате, много хора, които са го купували, а то главно са били господа от Западна Европа, са сподели, че това е повече пластика, отколкото... Да, тук се вижда изкуството. уникален подарък. Точно така. Именно, вие събирате две в едно. Първо наслагате визуално да... Може ли да го изкарате, за да видите как е кухо? Ще ползвам тези салфетки за... Няма да го режете? Не. Само го изкарате с ръка, така. Разбира се. Иска с салфетката да го хване, защото не е хубаво да се пипва шоколад с ръце, за да не остават отпечатъци, пък и... Да. Ето. Извинявай, откъде всъщност ти направи и набави твоята подготовка в тая сфера? Ти със сигурност не си е направил тук в България, бил си някъде в чужбина, може би? Да, в Академия Бари Калебал, Белгия. Там съм учил за които имат невероятен... Академия за шоколатиери. Там се обучава точно това да се работи всичко с шоколад. Абсолютно тук всичко направено с шоколад и яйца няма. Тук повечето неща са
Колко време ти беше необходимо, за да се просветиш в тая насока толкова добре и да поемеш тая база на знания? Повече от 10 години, както се занимавам с това нещо. Всъщност, както споменах преди малко, от дете имам тази страст. Спортувал съм, след това вече така, вече още повече. Да. И така се насочих в нещо, което за България не е толкова популярно. Да. И може би защото не е толкова популярно, все още няма разбирането за истински шоколад. Тоест няма такава култура ли? Как? Култура няма в България, със сигурност. По принцип в храненето аз мисля, че имаме пропуски. Куцани много, да. И аз съм един пример за това. Не в тази насока, в никакъв случай. Просто. Но дайте още неща да ми. Нещо любопитно от обучението, по време на обучението, което извършихте. Любопитното е това, че първо ни дава възможността да имаме знанията да направим нещо, което е артизанат, е наречено там. Да има своята индивидуалност. Да, индивидуалността, изглеждайки по този начин, техника с шоколад се казва. Другото, което вече да можем да съвместяваме различните подправки в десерти, в бомбони. Ето тук, например, този трюфел, той е с рокфор. Рокфор от областта Рокфор, в пещерите Рокфор, сирене, което много се доближава като молекулярно ниво с черен шоколад. Затова се прави само с черен шоколад. И то е определен черен шоколад. С определени проценти, с определена масленост, т.е. какаово масло. И общо заето се получава само по този начин. Никакви компромиси с съставки, с неистински шоколад, така да го кажем. Защото все повече ни заливат, на нашия пазар ни заливат продукти с тъй наречен шоколад, в кавички, а то се казва вътре с едни лауринови масла, които не са благоприятни. И ядеме химия. И ядеме неща, които в последствие се отразяват на организма. Все повече се знае, че истинският шоколад даже помага. Напротив, много полезен за мозъка. Вчера, нека да кажа, че бях на зъболекар и отбелязах, че нямам нито един кариес. Зъбите са ми абсолютно добри, а много често ми се налага да консумирам шоколад, за да мога да виждам в времето. Естествено да проверяваш. Като всеки един добър готвач, който трябва да проверява своите ястия на сол, на вкус. Докато се приготвят някой, ние да дойдем с камери и ние да проверяваме. Разбира се. Заповядайте. Много ти благодаря. Наистина удоволствие беше да видим това, което ни донесе. Много красиво. Много любов желаем наистина и в твоето творчество, което правиш с тези красоти.